Хора, в днешното видео ще играем на Грани 1. Някой ми писа под коментарите, не мога да се сета кой беше коментара, но може да ви излезе някъде тук на екрана. И хора, нека да започваме на Easy Mode. Окей хора, ето започваме. Ще се видим на първи ден. Хора, без да исках сложих Nightmare. Сега помним някакви тактики. Отдавна не съм играл Грани. Махай го това Nightmare. Не мога го махна. Ура, аз съм забрал как се играе тази игра. Помня е така да правиш един глик. И моля си направя, не мога. Не мога да си направя нищо, няма проблем. Ако е на Nightmare, още по-хубаво. В смисъл, просто трябва да си таком телефона. Аре бе! Гранушки! Ще видим хора като дойде гранушка. Ето хора. Не! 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 Деактивира се звука. Не! Не, моля те. Моля те, не се деактивирай. Моля! Моля, деактивира се звука само заради балата. Базикаш се. Трябва друг предмет. Окей, бало, слизаме долу и не ме интересува къде ще ходиш ти. Защо бе? Защо бе хора? Защо така прави? Оп, хора, чакайте, забравих как си играш. Отивам надолу. Затваряме вратата. Къде са хора? Чакайте хора да излезем и се скрия. Не! Брат, не мога да излезна. Хора, не може да излезна. Хора, това било страшно. Фако. Не. Не. Хора, съжалявам, че съм такъв бълт, ама аз съм забрал как се играе Грани. Ще ми трябва поне 3 части, за да минем. Окей. О, нещо има на маса. Отивам надолу. Газа е долу, айде, окей. Слизам хора тук. Слагам го това, окей. Стига бе, защо няма предмет? Хромай. Това за помпата, честно. Първо ще я приспиме, защото ме трябва да прекъсна се беше брата. Стига бе. Не, сега че ми активира звука първо. Просто трябва няколко пъти да го направя, ще се видим докато го направя. Хора идва. Идва хора Гранита. Гранита идва. Добре. Ставам вратата. Оп, дръжката. Забравих самата да включа. Можете да се развали. Ще поизчакаме хора малко. Ще се видим докато умре. Окей хора, няма за 2 минути, окей, не мога да ми това, окей. Вече мога да ходим на всякъде без да ни чуе, окей, това го знаем. Моля те да има полезни неща. Това тъп.
около кухнята трябва. Там съм най-много. Айде скача прозореца. Окей. В кухнята трябва да значи. Шоткън, окей. Ще трябва да знам къде. Спай, такова. То ключ. Малко изтичат 3 минути. Окей. Окей. Малко съм настрахнал, защото ми е доста тъмно, аз нищо не. Хора, за малко ще спра записа и ще се видим след малко. Хора, ето ни. Окей, ето. Замерих с парпунга. Това да е такова. Аз не знам се къде се спомня. Намерих и третата последна част. Окей, спърпуват. Да, тук се слагаш. Къде ми? Окей, скривам се, окей. Окей, скрих се. Чакаме я да отиде в сауната. Okay. Айде, умирай. Сега трябва да ходя до кухнята. Ще увелича малко повече, защото се знам да щупи. Добре, няма да за 2 минути. Okay. Сега това е времето да направя. Направя шотгън и вече да стрелям хора. Това ще е доста добра идея. Според мен. Ако няма предмет, каквото и да е. Аз ще застрелям пред вас, да видите, че наистина ще направя шотгън. Аз бях биг про. Даже моят приятел мога да потвърди какво про бях. Аз минах. Кар батери то. Ще го взема, за съжаление, не мога се да. Тя сигурно се е върна. Дали са толкова бързо ще се? Ми трябва само това, каркито и бензина, но бензина е горе там. Това ми трябва само 3 предмета. 2, защото един е близо до мене. Така, хора. Ще изчекам малко или да, ще пробвам. Ще пробвам. Трябва да си го чуя баба. Ево ще се видим докато тя идва. Хора, ето, ме гони бабович. Родичката, защото мислих, че няма да дойде. Айде беги. Скривам се, тук ще няма къде да идва. Тя отива там. Не трябва да знаеш къде си. Добре, бе, защо ме видя? Хора, подгониме бабата, отиде на там. Не! Не. Хора, бабата отиде тук, направи така аз. Тук има капан. Така. Извиках бабата след. Сега трябва да дойде буквално
Докато чаках бабата да отида на някъде малко, спрях видеото и тя ме подгони. А аз игра на Nightmare не мога да е такава игра. Аз не си спомням така. Добре. Окей, тя не знае. Окей. Що ми бъгва? Окей, отворихме бабата. Така, сега трябва да задържи това. Окей. Ето хора, търся. Няма предмет. Това част. Да, хора, очаквайте шорт от нас двамата с... Хора, ако в шорта на световното видите навсякъде, че е едно и също засменянето, това е защото на мен ми се бъгна и когато сложи едно, навсякъде се слага. Така че извинете ме, но няма какво направя по въпроса просто. Няма проблем. И ми трябва отверката. Окей. Не трябва. Сега правя шотгън. Къде е тази картина, бе? Не. Продявам вече, хора. Окей. Брат, последно такова и ще се опитам да бутна това и да намеря картито и да си тръгвам вече. Смисъл. И това. Трябва да намеря и това. И чакайте и втора част. Този път на нормал и така до Impossible. Да, ама първата част трябва да е на Ин. Да ми ти това правиш, бе. Забрах, че там е шотгън. Не, сега като умре. Само, окей. Взимам си шотгън. Айде, бе. Къде ми е шотгън? Ето това презареден. Вижте колко съм умен. Big IQ in the world. Най-доброто IQ. The biggest IQ. The biggest IQ in the world. Така, свалям. Добре, защо за мен? Така, 3 за 1. Ай, като се търся едно в нас гръмнах. Окей, взимам. Припомням си играта, хора. Хора, това ще е от първи епизод. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и оставете по един лайк от мен. Чао!